Отвори книгата, влез сега, там където се случват чудеса. Във вълшебният свят на балета ела, с Майя и Лоли ръка за ръка полети. Вълшебната книга на чудесата ярко блести. Fairy Dance TV представя Балетната книга на чудесата, детски анимационен сериен филм. По идея на Стефан Илиев. Епизод 15. Езикът на балета, балетна пантомима. Ако не говоря, как да покажа какво чувствам? Аз мога! Лоли, това не значи нищо! А в балета те не говорят, но всичко се разбира. Знам този ефект. Тя не говори, но сякаш разказва нещо. Добре дошли! Това е езикът на балета, пантомимата. Език? Без думи? Точно така. Това е радост. Изглежда толкова щастлива. Това е тъга. Това е очакване. Сякаш чака нещо важно. Това е обич. Лоли, това беше всичко наведнъж? Важно е движението да бъде ясно, за да разберат хората историята. Благодаря! В балета думите не са нужни, защото чувствата се изразяват чрез движение. Тялото може да говори, когато сърцето има какво да каже. Гледахте 15-ти епизод от детския анимационен сериен филм Балетната книга на чудесата по идея на Стефан Илиев. Текста четоха артистите, разказвачи Лоли, Стефан Илиев, Майя и майката Стефания Зафира, сценарий, режисура и монтаж Стефан Илиев. Очаквайте следващият епизод, в който Майя и Лоли ще ви заведат на още едно вълшебно място, а до тогава мечтайте, танцувайте и се забавлявайте.